Gedraaid YouTube. Awesome. Niks in place. Hoi. Jeme na. Dobra. I ena lošo novina. Това този клип няма да бъде геймплей. Аз съм... Добрата новина е, че аз съм в Best Vial. Серверът. Привет, серверът на Петър Бест. И лошата новина е, че няма много голяма възможност да снимам всеки ден. Всъщност аз имам възможност да не ми е свободен. Но как ако забелязвате, има страничен звук, което изобщо не е хубаво. И този клип, не знам какво ще го мъдря. Ми, какво да го мъдря, няма. И това беше, надявам се да ви е харесало. Ще видим ако успея да оправя проблема с страничния шум. Ще започна геймплей, ако не, по-нататък. Добре, чао.